Победителка в срещата Дария Петрова от КБ Асеновград. Припомням, в тази категория състезателките се преиграят всяка срещу всяка. Започваме с финали при момичетата във всички категории. Финал в категория до 25 кг. Габриела Дойчева с Скен Стара Загора и Жулиета Атанасова с Скен Стара Загора. Габриела Дойчева с Скен Стара Загора. Бял пояс Жулиета Атанасова с Скен Стара Загора, червен пояс. Да се готвят за финал в категория до 30 кг. Валерия Василева, Гладиатор Бургас и Стефани Тянкова, КБ Асеновград. След тях да се готвят за финал в категория до 35 кг. Дария Панайотова, Триумф Хасково и Елфида Метин, Драконайтис. Победител от КБ2 Алек Ракошев, Триумф Хасково. Следващата среща ще бъде в категория до 40 кг. Никола Димитров, Викари Трявна. Никола Димитров от Викари Трявна. Виждаме Ямбол там. Сега в момента чакаме Викари Трявна. Никола Димитров от Викари Трявна и Ивайло Чекан Драков в Скен Стара Загора. Вие сте от другото дърво. На другото. Значи Алекси Тодоров и Мартин Консулов играят от тъпият бокс. Ето. На следващата среща да се готвят Валерия Василева, Гладиатор Бургас и Стефани Тянкова, КБ Асеновград. Така, категорията в момента е Никола Димитров с Викари Трявна и Ивайло Чекан Драков в Скен Стара Загора. След тях да се подготвят Даниел Томов, Димон Варна и Антони Георгиев, Белчев 2021. В другия блок да се готвят Алекси Тодоров и Мартин Консулов. След тях да се подготвят Михайло Коджа, Дончо Силистра и Давид Погосян, Катана Дмитров. Победителка и шампионка в категория до 25 кг. Жулиета Атанасова от Скен Стара Загора. Габриела Дойчева от Скен Стара Загора е сребърна медалистка. Победител Християн Димитров.